Адама от Телос. Среща, въпроси, отговори. Чрез Денис Лаберж. Обращение на Адама, на Сананда, на възнесените учители и на жриците и жреците от храмовете на Телос към аудиторията, участваща в срещата. Аз съм Сананда и придружавам Адама и една голяма група от възнесени учители, които присъстват днес на нашата среща. Също така голям брой от жрици и жреци от храмовете на Телос се намират в момента около вас. И аз, Адама, свързан с Сананда и с всичките учители и жреци от Телос, ви приканваме да се отворите и да почувствате техните енергии във вашето сърце. Хората от земята търсят светлината в този момент и децата на тази светлина я търсят все още извън тях. В тази епоха, много специална, в която живеем, в този момент, вие сте на важен кръстопът. И този кръстопът изисква от вас да промените отношението си към живота, да промените вашето възприятие за себе си и за света. И ние се обръщаме към вас, скъпи деца на земята, да започнете да гледате вътре в себе си. Време е всеки един от вас да разбере, че сте живата истина. Всеки един от вас носи специфична вибрация живот, вибрация и честота, която досега не сте оценявали. Защото всеки един от вас, който слуша в момента тези думи, е избрал да върви по един единствен, специфичен път. Път, по който вие сте натрупали доста опит. И този опит ви е донесъл изключително голяма мъдрост. И вие още не можете да оцените нейната истинска стойност. Следователно, всеки един от вас в момента излъчва една светлина, много важна, много специфична, и тази светлина отразява целият ви опит в света на плътността. И когато говоря за опит, говоря за емоции, за мисии, за избор, който трябва да направите. Защото всичко е енергия в този свят, към който вие принадлежите и който е проявление на големия живот. Всеки ден, който вие изживявате, трябва да бъде оценяван заради светлината, която ви носи. Защото всеки избор, всички ваши действия през деня участват и правят така, че да излъчвате тази светлина, която сте. И сега, чувайки добре тези думи, искам да подчертая, че тази светлина, която вие излъчвате, е перфектна. Вие носите една честота, която е само за вас специфична, и тази уникална ваша вибрационна честота е вашето съкровище. И именно това съкровище ние ви молим да го приемете. И аз, вашия брат, ви моля да се приемете такива, каквито ние ви виждаме. Да започнете да гледате на себе си като на светлинни, божествени, излъчващи същества. Това е изключително важно, защото този поглед върху вас създава
буквално създава вашата реалност. И за да се отворите за енергиите, които в момента се стичат върху Земята, енергиите на голямото единно съзнание, е достатъчно само да признаете това, което сте вътре в себе си. Да изберете, да осъзнаете и да възприемете своята божествена същност. Този избор, да изберете себе си като божествени същества, е много важен, защото позволява да отворите една широка врата вътре в себе си, вратата на вашата трансформация, за да може да проявите всичко, което е вътре във вас, в това измерение. Искаме тези думи дълбоко да ги запазите в сърцето си, защото решавайки да приемете себе си и другите около вас, трябва да вземете важно решение, а то е да престанете да се съдите, да се сравнявате, да престанете да се критикувате. Осъзнавате ли значението на тези думи? Деца на земята. Този път, по който вие сте приканени да вървите, пътя на вашата свобода, може да бъде много лесен. Вие само трябва да промените вашите вярвания за вас самите и за заобикалищия ви свят. И да изберете да подхранвате нови вярвания. И всеки нов ден, който започва за вас, да бъде ден на слава, в който да се научите във всеки момент да цените това, което сте наистина. А това означава все повече и повече да цените действието на живота вътре във вас и чрез вас. Знайте, че този поглед върху вас е магически. Това е поглед, чрез който вие се възхищавате на това, което сте. Това е поглед, чрез който вие признавате, че сте единното съзнание в действие всеки миг. Почувствайте този момент. Той носи нашата любов към вас. А сега? Вие имате въпроси, нали? Ние сме готови. Въпрос на участник. Нашата ДНК е пряко свързана с леморийската и има три слоя, които и съответстват. По какъв начин можем активно да работим с тях? До достигане на знания и умения, които са в тях. Адама от Телус. Казах ви преди малко, че вашият поглед върху вас самите твори. Вие имате огромна мощ вътре във вас. Това е истина, на която човечеството се противопоставя. Ако се вгледате вътре в себе си, докато медитирате, усещайки как вашата ДНК се трансформира и става божествена, как се разширява, излъчвайки чиста енергия живот, всяка нейна нишка започва да се изпълва с тази светлина и става видима за човешкото око, придобива плътност и блясък и се слива с човешкото ви ДНК в момента. И бъдете абсолютно убедени, че това става. Вие творите с вашата мисъл и с вашите усещания. Когато се концентрирате и си представите, че вашата ДНК се променя и все повече и повече отразява божествената ви ДНК, картината, която проектирате, е жива енергия.
И колкото по-дълго време пазите в себе си тази картина и усещате жива, знайте, че вие я привличате към плътността и тя започва да слиза от светлинния свят и да се придвижва към вашия физически свят, навлиза в физическия ви свят. По този начин вашето тяло се слива с вашето творение. Вашата вяра в силата, която притежавате, твори. Когато правите това упражнение за активиране на божественото ви ДНК, важно е да си представите, че сте в енергията на вашата свещена сила и че всичко е възможно, защото вие сте единното съзнание и се обръщате към единното съзнание, което твори във вас. А що се отнася до леморийските нишки във вашето ДНК и как можете да достигнете до познанието в тях, позволете ми да ви обясня нещо, което да хвърли светлина върху вашия въпрос. Дълбоко във вас има клетъчна памет, има енергии. Нишките на ДНК са многоизмерни енергии. Всяка нишка е свързана с много измерения. Така че не би могло да се каже, че са точно свързани с Лемурия, защото всяка една нишка от вашето ДНК е свързана с няколко измерения едновременно, а Лемурия принадлежи само към едно от тези измерения. Ако става дума за разбирането на интелекта вътре в тези нишки, това разбиране е в зависимост от вашия опит и начин на съществуване на планетата, а този начин е много ограничен, защото по-голямата част от вашите виждания, възприятия и вярвания се базират на това, което виждате извън вас. Лемурия е енергия, съзнание, живо съзнание, в което децата на източника са живели в един период на тази планета. И тази енергия не принадлежи само на човешката раса. Тя принадлежи на цялата планета. Всеки един от тази планета носи лемурийска енергия. В този смисъл не е възможно да идентифицирате само нишките, които са свързани с Лемурия. Планетарното съзнание носи лемурийското съзнание. И активирайки вашето божествено съзнание, вие всъщност активирате планетарното съзнание. Позволете ми да ви обясня нещо много важно. Вие, всеки един от вас, е жива енергия. Вие сте част от голямото единно съзнание и бидейки част от голямото единно съзнание, вие имате достъп до цялата мъдрост на това единно съзнание. Тази вселена е обширна. Много измерения се свързват и си взаимодействат. В зависимост от това, на къде насочвате вашето внимание, вие имате достъп до всичко, което желаете да научите и да почувствате. Единственото условие, което трябва да спазвате, е да приемете да вярвате, че тази възможност, този потенциал е във вас. А сега бих искал да ви предложа едно друго упражнение, за да развиете този ви потенциал за общуване с Вселената и да достигнете по-лесно до вашето вътрешно познание. Вие можете да правите това упражнение всяка сутрин, докато медитирате, с твърдото намерение да оставите единното съзнание да навлезе дълбоко във вас. Отделете 15 минути. Поемете енергията на спокойствие, на хармония във вас и задайте въпроса, на който търсите отговор, към единното съзнание. Не очаквайте веднага да получите отговор. За това е нужно постоянство,
вяра и постепенно познаване на вашия вътрешен енергиен свят. Осъзнайте, че всеки път, когато сядате и се обръщате към мъдростта на света с определено намерение, вие подготвяте по този начин вашите космически антени да се свързват с тази мъдрост. И когато правите това с намерение, знайте, че Вселената вече е почувствала, че едно от нейните деца е седнало и се опитва да се свържи с нея, и цялата Вселена работи, за да ви помогне да установите отново връзка с единното съзнание. Това взаимодействие продължава през целия ден във вас. Вселената ще използва вашата интуиция, за да се опита да ви помогне да откриете това, което ви пречи да се свържите с мъдростта на единното съзнание. Ще се опита да ви помогне да си дадете сметка за вашия начин на мислене, да осъзнаете системата ви от вярвания, която ви ограничава и пречи да почувствате връзката си с великия живот. Всяка една ваша клетка носи памет и определена чистота. Свързана е с този живот, свързана е с други животи, свързана е с вашите предци. Свързана е с този път от вибрационна частота, която вие сте експериментирали досега в света на плътността. И ето я добрата новина. Вие сте лидера на вашия вътрешен свят. И като такива, вие имате върховна власт. Достатъчно е да кажете на вашите мисли, емоции и вярвания, да им съобщите, че според вашата визия всичко е възможно и че в момента вече сте във връзка с истинския живот. Вашите клетки разпознават тези вибрации и започват процес на препрограмиране на вашия начин на виждане на себе си и на света. Така осъществявате връзка с истинския живот, който ни ръководи с любов към нашата свобода. Виждате ли, ако отделяте 15 минути, за да направите това упражнение, вие правите избор да промените вашето виждане за вас самите и вашето възприятие по отношение на живота. И тази промяна ви позволява всичко. Вие можете чрез вашето намерение да се преместите на друга планета, за да почувствате енергиите на тази друга планета. Вие можете да се преместите в друг живот. И всичко, което ви е нужно, е да вярвате в този огромен потенциал на вашата вътрешна сила. Знайте, че енергиите, които в момента идват на Земята, изпълват всички ваши усилия с чиста светлина. Всеки един от вас има духовни водачи, и когато вие седнете и започнете да медитирате, за да се свържете с великия живот, тези водачи са около вас и работят върху вашето енергийно поле, върху вашето мисловно поле, най-вече там, където са вярванията, които най-много ви ограничават. Ако вие запазите в съзнанието си, че не сте сами в тази своя работа и че цялата Вселена е с вас, за да ви помогне, това ще ви даде огромен кураж. И аз ви казвам, че това е истина. Тази епоха е толкова важна. И най-добрата новина е, че вие всички я избрахте. В този момент за всеки един от вас ситуацията, в която живеете, е най-добрата ситуация за вас, защото ви помага да откриете вярванията, които ви ограничават и ви пречат да откриете тази истина. Затова ние ви приканваме да навлезете дълбоко в себе си и да изберете примерно ситуация, която ви притеснява. Допуснете, че вие сте избрали тази ситуация, за да я живеете. Вие сте създали тази ситуация с определена цел.
Някои от вас носят вярвания, които ви ограничават и имат давност от 7 живота назад. И точно в този живот вие сте решили, че трябва най-сетне да ги разкриете, да разберете кои са тези вярвания, да реализирате и осъзнаете, че носите вярване, което ви кара да страдате, което ви ограничава, което всъщност сте поискали да експериментирате в тази ситуация, за да оцените нейната вибрационна честота. Но добрата новина е, че ако вие вярвате, че всичко е възможно, ако вярвате, че единното съзнание работи, действа чрез вас, че сте свързани с това единно съзнание, че вие сте това единно съзнание, вие по този начин преобръщате всички енергии спрямо вас. Всичко става възможно, защото силата на големия живот е във вас. Вие нямате нужда да разбирате всичките малки стъпки, които трябва да следвате. Вие трябва само да се доверите. Това е толкова просто и лесно. Да трансформирате по този начин живота, оставайки единното съзнание, неговата сила, да ви трансформира вътре. Съветът, който бих искал да ви дам в този момент, е да сложите във вашите мисли, във вашето сърце, вашият живот, съкровището, което сте вие. Стига да изберете да вярвате и да кажете: да, всичко е възможно. Аз съм единното съзнание. Аз си имам достъп до всички познания, до цялата светлина, до цялата любов. И от този момент аз се възхищавам на магията, която се разкрива пред мен. Вашето съзнание заработва на честотата на Вселената и позволява да прояви желаната от вас реалност. Въпрос на участник. Можем ли телепатично да се свържем с леморийските ни братя и сестри и да черпим и обменяме знания, информация и съвети? Как да изградим тази телепатична връзка с тях? Адамал Телус. Ако вие се поставите в енергията на единното съзнание, вие имате достъп до всичко. Вие можете да общувате с вашите братя и сестри от Лемурия, а също така с вашите братя и сестри от голямото централно слънце. Вие можете да общувате с вашите братя от Атлантида, може да се свържете с Телус. Всичко е възможно. Защо човешката раса се ограничава? Виждате ли, трябва една истина да си сложите във вашето сърце. Чрез вашата мисъл може да се преместите навсякъде във Вселената. Там, където отива вашата мисъл, вие вече сте. Няма време, няма пространство. Достатъчно е само да вярвате в тази истина. Ако вие седнете на вашия любим стол и кажете: добре, сега ще общувам с жрец от бивша Лемурия, от храма на Възкресението. Примерно. Но вътре в себе си си кажете: дали мога наистина да го направя? Няма нищо да стане. Затова ви предлагам в момента, в който решите да общувате с някое същество от светлината или енергия и не чувствате нищо, да се вгледате в себе си и да се запитате: кое и какво ми пречи в общуването ми с моите звездни братя? Това може да бъде някаква негативна емоция или някакво вярване. Този въпрос ви помага да оцените състоянието, в което се намирате. Ако вие не сте в хармония със себе си, трябва да продължите да търсите причината за това ваше състояние и нейното осъзнаване възстановява доверието във висшия ви аз, вашето душевно равновесие, елиминирайки страховете, вярванията, които действат, като стена около вас, и вие се настройвате на чистота на любовта,
тази, която ви свързва с вашите звездни братя. Разрешете ми да ви дам един малък съвет, който ще ви помогне много. Когато сте седнали и искате да общувате със съществата от светлината, започнете с вярването и подхранвайте това вярване непрекъснато, че всякаква комуникация е възможна с цялата Вселена и няма нищо във вас, което да ви пречи на това общуване, и че вие сте едно огромно слънце, което излъчва в цялата многоизмерност и всякаква комуникация е възможна. Всеки път, когато правите това упражнение, всички ваши клетки чуват и цялата ваша памет се настройва на честотата на тази истина. Важното нещо, което искам да отбележа, е, че всяка една клетка, всяко едно съзнание, което е във вас, слуша всяка една ваша мисъл. Повтарям, всяка една ваша мисъл. Това означава, че начинът, по който вие мислите, е много важен. И пак повтарям, вие творите във всеки момент. Въпрос на участник. Каква е ролята на България в процеса на възнесението? Адама от Телос. Всяка страна е важна. Всяка една страна представлява една определена честота. Честота, която не може да бъде отделена от голямото цяло, която представлява тази планета. Виждате ли, всяка страна има своята роля, носи своята вибрационна честота, която е част от тялото на единното съзнание. Вие не можете да отделите една страна и да претендирате, че всичко е перфектно. Това е както вашето физическо тяло. Можете ли да решите, че нямате нужда от тези бели дробове и да ги премахнете? Същото се отнася и за всяка една страна, която е част от тази прекрасна планета. Когато ние гледаме планетата Земя, ние усещаме едно живо съзнание. И България е част от това живо съзнание. Тя е също така важна, както живото съзнание на Русия, на Япония. Всяка една страна носи определена честота, която е част от планетарното съзнание. Народът на България носи пламъка, факела на свободата за човечеството. Вибрационната честота на българския народ е честота на решимост. Това е честота на народ, който никога не се обезкуражава, който пази фокуса си върху целта, която трябва да постигне. Вие пазите за човечеството пламъка на надеждата, благодарение на тази решимост, че нищо не ви спира и не може да ви спре. Всичко е много важно. Вие храните, подхранвате този пламък на решимост във всяко едно човешко създание във Вселената. И тъй като планетата в момента минава през много специален период, именно вие сте тези, които носите свободата на човечеството, като сътрудничите заедно с планетата да съхрани надеждата, колективното съзнание. Тъй като българският народ е познал много височини и низини, но никога не се е спирал да върви напред, защото винаги в себе си е имал дълбоката вяра в победата на светлината и на любовта, вашия народ е изключително важен със своята енергийна честота. Знайте, че всяка една страна носи определена вибрационна честота и вътре във вас подаръкът, който носят останалите държави и техните вибрации, вибрира също във вашето сърце. Въпрос. Как гледате на идеята за космическо училище на повърхността на Земята или училище Телос? Адама от Телос. Това е прекрасна идея, но за да стигнете до това състояние на нещата, трябва смяна на съзнанието ви.
Да има космическо училище означава Земята да бъде отворена към целия космос. Дали човечеството е отворено за всички форми на живот в целия космос на този етап? Според нашето наблюдение, не сте още на този етап. Моят съвет по отношение на този интересен въпрос е да си зададете към вас самите следния въпрос. Дали моята любов към мен е толкова голяма, че съм готов или готова да приема всички мои братя и сестри на земята? Дали любовта към мен, самия мен самата, ми позволява да приема такъв или такава, какъвто съм, каквато съм? Да се приема без осъждане, без критики, без сравнения, оценявайки и благославяйки живота какъвто е, знаейки, че всеки момент аз вървя, за да проявя своето съвършенство. Дали моята любов е толкова силна, че ми позволява да се приема безусловно, и дали моята любов ми позволява да осъзная, че аз съм великото съзнание в това измерение, в този свят? Е добре, намирайки отговор на тези въпроси, вие ще можете да прецените дали планетата е на етап да има на нея космическо училище. Да, планетата е също едно училище, училище на творци. Творци обаче, които още не осъзнават това. Но вие вече сте на път да разберете, нали? Това е прекрасно. Да, благодаря ви, Адама. Благодаря на Сананда, благодаря на всички учители, благодаря на Денис Лаберж. Адама Отелус, преди да ви напуснем, ние сме подготвили един малък подарък за всеки един от вас. Един подарък. И ви каним да се центрирате във вашето сърце. Едно дете от Телус ще постави в него определена енергия. Вие можете дори да усетите в този момент тази енергия. Това е подарък, който вашите клетки помолиха за него. Защото всяка една ваша клетка е съзнание. И миналата нощ ние всички бяхме се събрали заедно в един храм. И на всеки един от вас беше оценено вашето състояние на енергия. И когато оценихме състоянието на вашата енергия, нашето намерение се простира не само към вас, ами към цялата Вселена, която вие представяте вътре във вас. Тоест всичко, което сте вие, многоизмерността. И всеки един от вас беше помолил да получи една специална вибрационна честота, специално за него, която да донесе ново равновесие на всеки един от вас, за да ви подпомогне в пътя към светлината, по който вървите. За всеки един от вас се появи определен символ, определен цвят. И ние ви молим да приемете този цвят, този символ, тази енергия, тази чистота в този момент във вашето сърце. Това е подаръка, който ние ви връчваме в този момент с цялата любов на нашето сърце. Благодаря от името на сърцето на Лемурия.